Здравейте! Показвам тези мъжки качествени обувки от естествена кожа, които са направени за хора, които много държат на краката си, на качественото обслужване на краката си и най-вече на естествената кожа. Обувките са направени от много мека естествена кожа, с антибактериална стелка, която е и антиалергична, която е от много финна естествена кожа, много мека и много комфортна. Шити и лепени са обувките, както виждате, за да са по-здрави, а ходилото е от каучук. Вижте колко е еластично, качествено, много са меки. Самите обувки са много меки и много комфортно се чувства кракът вътре. Както казах, от естествена кожа са, турско производство с номера от 41 до 45 и цената е 70 лева. За въпроси, поръчки, запитвания